слава са. Мага с Тереса Сантове. Мага с Тереса Сантове. Thank you.
Изключително много съм благодарен тази вечер на Господ, че има искал Святия Дух в сърцето ти, за да дойдеш и да бъде човек посветен на молитвата. Защото молитвата отключва всичко. Затова и с помощта на Бога ние, това, което ние наблюдавахме в тези последни времена, и виждахме, че Бог призова нас, нашето общество, за да бъдем тръба за Господа. За да бъдем оръжие в ръката на Господа. Колкото и да се изправят филистимците, няма да успеят, защото Израелевият Бог е с нас. На когото можем да дадем слава! Той заслужава всичко това. Любезни брати и сестри в Господа, моето наблюдение какво е било за времето. Виждал съм толкова много неща. Случваха се толкова много неща. Имах възходи, имах и падения в живота си. Но Бог изправя оние, които викат към Него. Оние, които търсят лицето Му. Затова, че тази вечер аз съм дълбоко благодарен на единствения, великият, мощният, всемогъщият, Израелевият Бог, който със мощната си десница не само избави нас, но и осия нас, езичниците, да бъдем под Неговите криле, да бъдем защитени. Любезни, преди може би 2-3 месеца бяхме в едно служение. Там бяха толкова много хора. И това, което се случи, Даниел Розей, когато се молеше на еврейски език, той де с голяма скорост в сърцето ми нещо. Това, което се породи дълбоко вътре в сърцето ми, да направим нещо за светиите, които са плакали, светиите, които са бягали, светиите, които не са знаели своето спане, тези, които всеки ден са плакали, викали се към Господа, за да може ние, младото поколение, да бъдем съпричастници на Евангелието. И това, което се поради дълбоко вътре в сърцето ми, да събирам всичките тези наши братя, които са дали всичко в себе си, за да бъдем и ние благословени и да продължаваме да благославяме. Вижте как много хора бяха почитени, а наши братя седяха на столовете и замълчаваха и нищо не казваха. И си казах за Господи, ако ти дадеш твоето благоволение към слугата си, ако ти, Господи, отвориш тази врата, ако ти, който си изпратен себето си вътре в сърцето ми, моля те, направи го,
Ти знаеш, че аз не разполагам с нищо. Не разполагам с финанси, не разполагам с такава голяма сграда, но знам, че ти си Великия, който можеш да отправиш стъпките ми и можеш да ми дадеш твоето благоволение. И знаете ли, аз се молим дълго време и един ден на никого не съм господел това нещо. Само на един усилно съм господелил. Търсех зала, която да бъде голяма и да събирам Божия народ. Но един ден го споделих на пастор Симеон и пастор Илия и пастор Иван. Те автоматически се включиха в това отношение. И ние направихме всичко възможно с помощта на Бога. Днес вие да бъдете събрани тук и да отдадете слава на всемогъщия Бог. Да кажете на вашите бащите, че ги обичате, че ги почитате твърде много. Защото Павел казва: помнете вашите наставници, които са ни говорили Божието Слово, като се взирате в техния начин на живот. И аз не съм благодарен на всички тези светии, тези мъже, които днес, благодарение на тях, ние сме тук. Благодарение на тяхното усилие, благодарение на тяхната тъга, благодарение на тяхното гонение, ние сме тук. Затова, братя, дълбоко в сърцето си ви обичам и уважавам. Господа ви благослови. Продължавайте делото Божие. Знам, че има какво да давате все още. Затова, че любезни, ще ви помоля да направим нещо. Нека да се справим смирено. Защото когато храмът на Господа беше възстановен, старите братя и новите викаха, едните плачеха, а едните се радваха. Със сигурност старите ми братя ще имат сълзи в очите ми и ще видят този народ и ще кажат: тате, благодаря ти за камъните, които ние почваме да поставяме в основата, която си ти. А ние по-младите със сигурност ще се радваме и ще кажем: благодаримите за тях. Благодаримите за тях. И сега нека да се помолим. Това, което има Бог да прави тази вечер, ние не планираме нищо. Нямаме програма, братя, нямаме никаква програма. Просто искахме вашето присъствие. И това, което Бог има да прави, Той ще го направи заради себе си, не заради нас, заради себе си. Татко, ние тук даваме слава. Татко, ние те почитаме тази вечер в сърцето си. И стигаме те, Боже, защото ти си наш Бог. Ти си всичко в живота ни. Затова ние те принасваме хвала. Затова ние тук даваме почет. Дълбоко в сърцето си ние знаеме и разбираме, че днес ти си благоволил това време да бъдем тук, да бъдем заедно с нашите бащи, да бъдем в молитва с тях, защото някой от нас не ги познава, някой от нас не ги знае кои са те, но днес ние те благодарим за тях, за тяхното присъствие помежду нас и те молим, Боже, цялото Твое благоволение да бъде сред нас тази вечер, да ни спомниш Твоето присъствие, да ни спомниш Твоето помазание и Словото, което ви да дойде към нас, ние да се радваме, защото ти си този, който си ни причистил към себе си. Моля те за хвалението. Сега дай им мъдрост. Помогни им, Боже, всичко това, което са вложили на облако вътре в сърцата им от Твоя свят дух, нека заедно да ти пееме. Нека заедно да те възхваляваме. Тате, моля те, нека Твоето реално присъствие да бъде сред нас. Да бъде сред нас. И църква да ти отдава слава. Църква да ти отдава слава. И да почита, Господи. Халелуя. Любезни, нека сега да пееме, да се покланяме. Имаме време за всичко. Затова, че нека сега да продължим да хвалим Господа. Халелуя. Is it?
ćemo da nemoj stanije. Ako Boga si mi pak Boga, nisu tebe njama da te hrani. Ljubav tamo znaje da te Bog odaje, bezgranična je. Псалом 133. Колко е добро, когато да бъдем всички заедно в един дух. И знам, че всички, когато имаме един дух, имаме и победа. Бог да ни благослови. Господи, благодарим ти, Тате. Благодарим ти за тази вечер, че имаме един дух. Заедно да се радваме. Заедно, Господи, да се молим ни на други, за да оценяваме. Знам, че ти си тук и поглежда всяко едно сърце, Господи, как се става. И ние в този час те молим. Прослави името си. Помогни на всеки ни, Господи Исусе, в тази молитва, защото молитвата, Господи, движи Твоята ръка и дава победа. Знам, че Твоята ръка не се скъсила, Господи. Молям Те, издигаме Те тази вечер. Помажи всеки един, Господи, на това място, което е дошъл, седнал, Тате. Вярвам в Тебе, Татко, че тази вечер ще имаме победа. Всеки е дошъл с нагласа, с виждане, Господи, че тук, на това място, ще дадеш пълната победа. Знаем, Господи, че Ти си този, който ни помагаш и защитаваш. Благославам моите брати, ветераните, Господи, които сееха това семе и днес сме тук, за да можем да ги издигаме. Благодарение на Тебе, Тате. И цялата слава само на Тебе давам и казвам и всички. Амин. Бъдете благословени всички.
към Тебе. Тъй прекрасен си Ти, Бог на чудеса. И всичко в мен изпълва и със духа Си. Нека силата Ти слезе Божко над нас. Вяро в Тебе, Исус, Твоето дело в мен. Вяро в Тебе, Исус, Твоето дело в мен. В мен. Така нареченото молитва с бащите на вярата. Тези мъже ще имат в рамките на 5 минутки да кажат нещо. Не са много, но могат да кажат нещо, защото са доста. Има един основен говорител, който ще изпрати Словото от Господа. Халелуя, Богу да благослови. Затова за целта, нека се молим сега това, което ще изговорите, ще дадем възможност на тях да кажат нещо в рамките на 5 минутки. И след това отново продължаваме да пееме, да хвалиме Господа. Можем ли да отдадем едно мощно хвала на Господа? Още, Той не заслужава! Той не заслужава! Той не заслужава! Той не заслужава! Халелуя! И ще помоля пастор Димитър Славов да се моли за тях. Да изговоря това, което ще кажа в рамките на 5 минути. Халелуя! И ще спеем две песни и тогава почваме с тях. Има какво да ни кажа. Всемогъщи Божи, радост и привилегия за всеки един от нас. Да бъдем тук и с очите си да видим бащите и майките на вяра. За времето, което посяха толкова много и съответно пожънаха и продължават да жънат. Боже, молим Те, благослови сърцата им, благослови устите им, благослови животът им, семействата им, служението им. В мощното ли име на Исус Христос се молим да продължават в делото на Господа и че с тях все още да се спасяват души за спасение. В името на Исус ги употреби в рамките на тези минути, за да можем ние да се тръгнем насърчени, благословени, радостни и щастливи. Во славното име на Исус. Амин. Халелуя. Айде да продължаваме сега отново да хвалим Господа. Да се справим, братя, и се изгрим Господа.
Стария си гледа часовника, ако не си дали ще дойде времето. Алелуя! За мен е чест и привилегия. Имал съм възможност с наши братя, които не са сред нас, които вече са напуснали този свят. Накрая ще ги спомена само техните имена, да ги знаете кои са. Но искам тази вечер, това, което Бог направи чрез един мъж, и продължава да прави. Той ще ни каже в рамките на 5 минути нещо. Ще ни насърчи. И затова нека да почетем с
с добре дошъл сред нас един от бащите ни, пастор Борис Андонов. Господи, да ми се приятели. За мен е радост да бъде си тук. Алелуя! Исус е Господ! И вярвам, че тази вечер е нещо приятно. Да видиш хора с различни краища, по селата. Това е хубаво нещо. Вие сте тук не защото ние сме правили нещо за вас. Не! Има един, който умря на кръста и на третия ден да възкръсне. Само да бъде това. Аз искам само да кажа нещо. Минахме тези години с Господа в благодат, в радост, в усмивка. Защо? Защото времето, в което аз повярвах, приех Божието Слово, Божията вяра, чрез едни много силни мъже и силни жени, нямаше вярващи много, много наброй хора вярващи имаше. Нямаше големи църкви, нямаше тонколони, нямаше екстри, нямаше GSM-и, нямаше компютри, нямаше готови проповеди, дори нямаше Евангелие. Имахме ни песнарки, сионски песни, писахме си. И може ти кажа, мога ми да няма тия работа. Имахме Господ. Амин! И днес той присъства в живота ми. 37 години служа на Бога. Халелуя! Повярвал съм чрез моята снаха на брата Леша Жирамо. Беше болна с бъбреците, тя си преминала от тука. Нямаше кой да ни учи, нямаше библейски училища. Много неща липсваха. Сега имат и коли, имат и нови екстри. Не искам никой да наскърбя, тук не е място за наскърбение. Не искам никой да натоваря, но ще ви кажа само едно. Имаме Святия Дух, който Бог изпрати. Почитайте го. Покорявайте се на Него. Слушайте го. Хванете се силно в ръката на Святия Дух. И ще видите величието, ще видите красотата Му, ще видите как Божията слава слиза и човекът, през който минаваш или докосваш, той сам ще свидетелства. И днеска за мен е голяма радост да видя толкова много хора. И продължавам за тези 37 години в служение, никога не съм обърнал гръб или да съм отпаднал от вярата. Напротив, всеки ден се подновявам. Всеки ден. За тези 37 години успял съм да проповядвам Евангелието на всички, навсякъде, на всяко място, за малки, големи, стари, турци, цигани, евреи. И накрая бях скоро в Албания. Бог ми даде турски да говоря толкова с хубаво. Никога не съм употребявал се от турски език, но не толкова с красиво и правилно. И като говорих с човека, аз се съмнявах в думите, които говоря, а човека толкова се радваше. Там, който не посреща в фоето, в хотел, толкова сприятно и накрая той идваше се да ми сервира, за да му говоря точно това, което има нужда. Така че аз се чудех на другия ден как ще му говоря. Как ще му говоря? Това стри, братя. Ние нищо не можем да направим, ако Бог не ни е дал. Халелуя! И колко трябва да благодарим на Бога, че днес късне живи. Приел съм вярата в 78 година. Баща ми беше болен от рак. 80-та година се разболи от рак. 2023-та почина. Поставете ли си за какво става въпрос? Този го направи само един. И той е моят Бог. За тези години успяхме с Божията помощ 13 църкви да създаваме. 13 църкви. Се, 4 от тях сме построили с наши пари. Няма чужди, няма излишни, няма това, няма това.
Четири църкви построихме старша помощ. Някъде плащане найем, някъде нещо друго. Успях за тези години с Божията помощ да имаме библейско училище в църквата. В църквата служим с 100 деца, храним от понеделник до сряда. Учим ги на Библията, учим ги да пишат, учим ги да смятат, учим ги в нещо, което да познаят Бога. 100 деца от понеделник до сряда, те са там и чакат. Някой път се заспивам, не ставам, но те ми чукат на вратата. Айде, кога ще отвориш? Имаме библейско училище. Изучаваме Библията от Битие до Откровение. И аз виждам мъже и жени, които се простяват и идват и търсят лицето на Господа. Имаме чудесни хора вътре в църквата. Млади, стари, работим с жени, работим с младежи. И какво да правим всичко? Ако Бог не ни дава сили, ако Бог не ни крепи, ние сме нищо. Обаче аз не се хваля, че нещо съм правил. Не, не бъде разбето погрешно. Имаше един Божий човек, който каза, аз мога всичко чрез този, който ме предава. Благодаря за първите вярващи в град Сливен. Единият беше Юрий. Ето е мъжът, жената на този мъж, който е преминал. Е единственият човек, който стоя и проповядваше и при турци, при цигани, навсякъде. Има плотци, но до сега пък пастор стана. Слава на Бога! Така че, скрини братя, този човек, като го виждах, виждах в него Бог. Бях малък, водех един приятел, той беше инвалид с количка. И го карах при сестра Фадима, ако някой знае тази сестра Фадима. Тя имаше пророчески дар. И когато отивах с този човек там на това място, където събирах, нямаше църкви, домашни групички. Обаче като проповядваш този човек, огън излизаше от устата му. И казвам, аз ме страх от този човек и не искам повече да отида там. Не искам. От думите, които излизаха от устата му. Бог да благослови и трудът на този мъж и гледаме как той е посяк. Семето, първият слушител в квартал Надежда. Той е ся семето. Имаме плод. Имаме огромни църкви. Дайте си семето църкви в квартал Надежда. Слава да бъде на Бога. Имаме млади служители. Имаме богати с знание, с разбиране. Но ще ви кажа само едно нещо. Това многото знание. Понякогаш криви посоката. Отделяме от някак се от Бога. Това, нека да се смири в тия времена. Вижте колко много народ имаме. И ако погледне всеки към другия и почита другия по-горен от себе си, аз вярвам, че ще имам голяма сила. Бог да благослови. Надявам се, че Трябва да изпоя една песен да прославяме Господа. Продължаваме да хвалим името на... Аз съм около 30 години на вярата, почти. И съм имал привилегията да се боря с тях. Някой ще кажа, ти лути се бе. Да, наистина, аз имах привилегията да се моля с един от тях. Господа ви благослови. Отново на небе, отново на земле, и предаде, убит от себе, като те, татко, татко, ако много на небе, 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 ако
Ще ти хвалим микрофона тук, ще да помогни му. Или той?
Аз съм млад, браво. Благодарим на Господа, че даде възможност да съберем тази вярващи. Аз му благодаря сърце, аз съм повярвал. И все години става увярка съм. На времето ни даваха да съберем. От къща на къща ходехме. Но благодаря на Господа, че Бог ми държи още. Имах една внучка болна от лошата болка. Имах едно детенци, плачи за детето си, че го остави. Документи са направени за операция за София. Но аз се помолях и ги стидах вкъщи. И Бог ми даде на видение, че няма да стане в болницата. Този ден пак хитирах да помолях, пак хитирах, даде ми на видение, как е истини, на цяло е истини. Благодаря Богу, брате! Аз казвам, и все години съм у вярата. Не съм се отказал от Господа Исуса. Но Бог ми крепи през тези години. Колко страдания, колко мъки, но аз не знае да се върна назад вече. Но като ида при него, падам, ставам, ще му срудим, брате. Аз му благодаря в сърце ти, дали възможно да се съберем старите вярващи. Алелуя! Аз се радвам много, нека Господ да ги благослови. Нека Господ да ни помогне. Аз се молях на болни. И изцеляваха, които нямаха деца, аз съм молен, имаха деца. Но благодарим на Господа, че Бог ни държи още. Аз се радвам, че има мой народ, има църкви вече, може да ходи. Но вече аз не мога, не мога да виждам, но благодаря пак. Господ ни крепи! Алелуя! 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 Малко е бен дух! Амен! Аз се радвам много! Нека Господ ни благо всички ти! Живеме едно време, тежко време! Усилени времена идват! Господ наближава да дойде! И ни трябва да бъде готови! Царството Божие усила се ограбва. Аз колко му благодаря, брати и сестри. Аз се радвам, се намирам между вас. Не и са някои други мои да ме познат, но аз не мога да ги виждам. Не мога да ги познаят, защото не мога да виждам вече. Но благодаря на Бога, че Бог ми крепи. Благодаря, че Бог ми дава сила. Аз през тези години, когато повярвах, повярвах в пияно състояние. И моите жена ми каза, вярвай, тя да се клонжи. Не! Като повторя трети път, аз паднах на клоне. Почна да се моля. Сутринта към на работа, приятелите, ела тук да има ракия, пилна, слънна, пилна. Не, аз съм само мой човек. При тях нямам работа вече. Промених се. Но Бог ми удари един катенар на устата. Не мога да приказвам вече с приятелите и с тези, които чуваме на времето. Аз съм само мой човек. Но с вярата, когато почнала да се моля, стрелите почнаха да ме стрелят от мене. Но аз знам ми едно, че приех Господа речи и назад не се върнах. Колко трудно съм ми на тези 60 години. Аз когато идва на църквата, жена ми скрива в кухите. Брат се идваше на църквата. Аз съм бос. Не мога да се намеря в буките. Но казвам, Господи, ти сега ме виждат съм Бог.
Грамнах на лапика пешмагите и накой си я стигнах. Амин! Ръца ми! Но когато стигам в църквата, я стигам в църквата, пешмагите перестам на гъркаци теги. Ама благословението падна върху мене, защото върху видя желанието ми и сърцето ми видя. През тези 60 години аз прикарам много трудности и още продължавам, да ги прикарам. Той много трудности е прекарал, но все още стои. Амин. Христос. Господа го благослови. Хайде да спеме на песен. Stop, see.
Ваше покание
тази вечер един от нашите стари братия, които са дали твърде много за делото Божие, благодарение чрез силата на Святият Божий Дух. Много хора го познават с различно име, аз го познавам с двете имена. Познавам го Ибрям, човекът, който слуша много Божия глас. Като му каже Господ нещо, той е готов. Той е млад, той ще каже повече за себе си. Имайте време да го търпите само 5 минутки. Господа го благослови. Брат Ибрям, оживяваме Бога. Един от старите деди. Той върни бе! Хайде ли, отдел те бил това не спаси. Нека Бог да ви благослови. Амин. И да ви даде мир. Амин. Всички ще се спасим. Амин. Всички ще бъдем там на събора. Амин. Там ще се съберем. По всякой племи ще се съберем там. И ние ще влизат в рая, и ние ще идат в рая. Тогава ще рече Господ, махнете се от мене и го познаме. Това е слово не е лъже. Лъжени се, които спърняват слово на Бога. Много чудеса Господ направил с нас. Аз съм повярвал 62-а година. 37-ми набор съм. 37-ми набор съм. Учено ли тук към 20 години. Братя и сестри, това ли за мен е все едно тен нищо? Благодаря много за заравните, за събрани в неопени. Тези млади братя, които поеха това нещо, Бог ще ги благослови много. Христос брат Шабан от Ямбол, ние сяваме семето. Навсякъде сме ходили, села и градове сме ходили. И слух, и студ, глад. И мене с три пъти взе да ма карат в Белин, да ида там, направи протокола да ма карат в Белин. Но блажен, моята жена, плачем, ревим и камиона се отчупи. Три пъти се отчупи камиона и не можа да ма карат в Белин. И аз продължавам, не съм има страх от, че ще ме убие или пък не. Когато направили протокол и казах на моята жена, жено, тъс вечер ще дойдат да ни взимат, да ни карат в дел. Не бой се, поне ще умрят с слабата, ба ще видим при Господа. Това и тази вяра беше нената. Плакахме, ревахме и Господ ни и спаси. Братя и сестри, ще казвам едно свидетелство. Как съм чул три пътя, чувам Божия глас. И ще кажа този тези свидетелства. Братя и сестри, един ден имам 10-15 в се скара усети, къде ми седя тая близо до Герения с ми. И направим 60-70 бурханя сала и тургаме на един варел. Турял трава, всичко готово и почва да се вари салата. Тя да вземе една керамида, да турга горе, като се пляскало, като се пукало буркане и сялото и не се беше изгоряло. И тя бяга отдора. Но аз застанал тъй при оцети, гледам оцети, един глас. Първият глас, който беше рапкал, отиди си. Аз се обърна, гледам този глас, за първ път чувам този глас, раб мой, не знае какво е. След и втори път, раб мой, отиди си. Казва, този човек е рекал, не си ли се крие, къде се крие? Той е на канала, мали, няма никой. Пропусете и тази, тази зелени, тази щерк, тази трива, братя и сестри. Тогава е, като каза един така силен огън, като светкалица така, каже, жуу, тук го съвсем. И аз тук паднах на колени. Господи, раб мой на тебе, казвам учили се. И аз към Господи, аз ще подам усети, но няма
да се грешаваме. Прибрахо сети закарани у дома. Тогава ми брата и сестрички, какво да ви кажа? Тя като ма страшна плаче, рябе. Кой ще ще ти паднала тук от тези? И като аз казвам, какъв станата? И тук е една керамина на варела, да не са пукат, кажа. Един буркан бях. Всички ти да се чекат. Ти какво направи, какво не мога да върнеш един пасал от това. Както де, ляга ми от къщи. Почна ми да се моля. Господи, докато ти не мърдиваш, аз няма да стам от молитва. Брати и сестри, от 6 часа ли, от 7 ми беше, до не знам колко се морехме. Тя легнала на тъй, аз легнала до краката и тъй. Има легла там мъжи. Обаче не можа да разбира как станал, как се легнал там. И тя не можа да разбира. Тогава тя вижда един сън. Идва една кошарка, я води при един лекар, господинов. И като отиде при него лопат вратата, доктор господинов, моля ти са, отвори тази другарка много изгоряла или сядко. Чакай нека да дойде часа. Втори път, пак докторе, аде, моля ти са, че не може да стои от болки. Нека да се събери народа. На третия път дойде само така с двете ръце. Направя три пътя така къде устата й. И тя станала от леглото, отиде на педалто да се гледа. Казва, Ибране, стани! Виж, нищо няма на лице. Алелуя! Алелуя! Господ е жив. Мине, брат Исус, не паднал на тръните, паднал на добра пътя. Аз се радвам, че тези души, Господ да ни крепи до края. Един ден пак моята другарка станува един сън. И брани, стани ти Господ доли. Река, къде е този Господ? Стани Господ доли. И аз стана. Това е беше на сън, да разберете. И като станал, абе, къде е Господ? Къде е Господ, бе? Един стоите и накрая стоише едно млад момченце с летни дрихи. И аз съм, ела тук. А, ти си Господ. Господ, дори ме, покай са, река, моли са, бе. Той, ела, ела тук, ела. И той, какво отива при него и той дори при мен. Виж раните, виж тук прибити ръцете му и краката ми. Аз сълувам му ръката и паднах на колени, почвам да съм. И брене, сега ще станеш градове села, ще водиш Ямболски, Сливенски окръг, ще водиш навсякъде да преповядваш. Благодарим на Господа, братя и сестри, могло си дете в църква. И нима ми църква. И сега напредат много младите, читат много. В една време, когато ни повярваме, нямаше кой да ни чете и бяли у кащата, странни от комунисти, да ни карат, да ни бият. Ние тогава в кащата, по 5-6 човека. Но аз не съм ни грамотен, не мога да чета. Но Святия Дух, което ме води, брати. Този Святия Дух един ден, той ще ни води горе. Пазете Святия Дух. Пазете се от всичко, брати и сестри. Както се радваме тук, и там ще се зарадваме с нашия Господ. Ще видим ангелите, ще дадаме. Ще видим и нашите братя, които са ходят. Блажени уни, които показваха пътя за нас. Ние сме тук една прашинка, братя. Какво сме тук? Днес какво е, утре ни няма. Бягайте и течете с от Господа. Блажено е, което носи една душа при Бога. И ангелите се радват. Нека Бог да ви благослови, да ви даде много. Много има да ви говоря, но нека да е малко ти краката ми не мътам. Молете се и за мене и за краката. И аз съм моята църква, ожирива го на брат Станчо, брата, което фалители, имаме дякони.
Слава на Бога, много бъдичко читат, много бъдичко говорят, мазара е път Богу. И на Господ път, като казвам, на Господ път така ми идва. Братя, ще читайте тука, ще пиете тука. И те са слушат тя на Господ път. Тика много лошо, това ще не пиете. Нека Бог да ги благослови. Слушат моите братя, живем ли за Бога, пеем и славим. Ете спочета, Бог да ги благослови, да им даде мир. Всичко дадено от Бога. Без Неговото решение ни додахме тук. Неговото решение. Той решава, Той го направи, Той нещо. Нека Бог да ги благослови. Нека да се молим. Господи свят и благо. Благодарим Ти за този свят ден. При цели ден Ти ни нахрани. Ти ни даваш хляб, Ти ни даваш и живот. Ти ни пази от греха, от лукавия. Дай ни Боже молитва и дай ни небесна слава, небесна мъдрост. Води ни в правда, в истината си, Господи. Слава, поклон пред Тебе. Амин, Боже. Амин. Слава на Господа. Нека да приветствам още един човек и след това ще пеем, да има време за всичко. Аз знам, че всички ние имаме мъдрост от Господа. Аз ще поканя пастор Стоян Господа да го благослови. Заповядай. Айде, може да дадем слава на Господа за това. От мен е имам пастир там, брат Иван, той трябваше. Слава на Господа на всички. Благодарение на тези мъже, четирите братя, които са организирали тая ситуация, която се намираме тук на това място. Нямаше да има това, ако не бяха те. Ако не беше Господ. Чуйте, нека това нещо, което го правим сега заедно, да го направим и по-нататък. За да може да се продължи. Защо? Ами защото това, когато ние се събираме, това е много чудесно и приятно да се видим братята и да направим това, което правят нашите близки брати и сестри. Защо? Защото 91-а година, тогава когато сме направили заедно с епископ Рамадан, тогава аз бях първият хвалител. И когато моето повярване тогава, бях на 22 години. Дори един, който не е помежду нас, Вие познавате брат Васко Васил, който скоро почина. И аз искам да благодаря на всеки един от вас тази вечер. Тогава, когато моето повярване, т.е. означава, че нашите прадеди имах общение с най-старите вярващи в Ямбол, Оризарие, с всички мои братя и сестри, които съм се молил заедно с тези хора и съм взимал поука от тях. Защо? Защото сега гледам различно служение. Голямо разголване. Църквите трябва да се получават доктрината на Христос Исус. И аз искам нещо, което да споделям, за да може ние да го разбираме. В тези последни времена, защото всеки един от нас ще застане на съд,
И аз съм казал, че доста време някои брати и сестри, които не се приказват, нямат взаимно отношение със семействата, нямат достъп до своя брат, до своя пастир. Има голямо разделение, голямо омраза. Тогава преди да умре моят брат Васил, тогава отидах си взимах прошка от него. Не сме приказвали доста време. Учихме заедно, завършихме заедно, но какво? Получавахме се пред нозете на брат Рамадан. Тогава тези хора, станете вярващи, не получаваха жените да обличат дълги рокли, да ни се разголват, да ни говорят глупости. Старите жени да получават по-младите как да обичат жените си, как да обичат мъжете си. Сега обстоятелството е съвсем друго. Какво е нашето служение? Да получаваш. Пастири се мразят, дякони се мразят. Мисля, че нещо сме по-висше усети един от тях. Между да прекръщаме, между да получаваме и най-ценното нещо, без прошка, няма спасение. Словото категорично ни дава пояснение и каза, че Евангелист Матей в 6 глава. Там каза, че ако ние не прощаваме, Бог Отец, който е на небето, той няма да ни прости. И език за училището, и език за това, което го имаме сега. Това, което го имаме, то е не е наше. Нека да прегръщаме, нека да прощаваме, т.е. да получаваме нашите деца, близки и брати и сестри. Вярващите старите точно тогава, ние се събирахме и оказвахме крушките, за да се молим. Тогава първото мое послужение беше при брат Борис. И тогава там бяхме на отеснение. Хората, които са били бити нашите братя. Един от нашия пастор Рамадан, който е бит, чупен съдът му. Старите, брат Нико, Шаван, Юсмен, всичките, които съм бил заедно с тях и съм бил точно до тях, до краката им. Как да се моля, как да посещавам и да направя добро. Щото един ден всеки един от нас застанем на съд. Какво ще отговарям тогава? За добрите дела и за злото? Ще дадем ответ. Всеки даден човек ще застане. Моля ви, мои брати и сестри, пастири и тягони, водачи на църкви, съединявайте се. Работете за Господа. Обичайте. Прощавайте. Когато е гладен, нахрани го. Когато е гол, обличи го. За да можеш ти да превърнеш, защото ни пътуваме за небето. Каква ми е файдата тогава да намразя и да съм проповедник или пастир, а да мразиш твоят брат, твоята сестра, твоята майка, твоето семейство? И т.е. означава, че ние мислим, че пътуваме за небето. Бог да помогне и да прости на всеки един от нас. Моля ви, братя, последно време живеем. Внимавайте как разговаряте, внимавайте с кого разговаряте, да внимаваме и в църквите с членовете на църквата. Бъдете благословени. Нека да прославяме Господа. Халелуя! Аллилуйя.
Ама ако го видите, кой е това, го познае, той е американец. Рус,
сини очи, красив мъж. Даже по-красив. И ние знаем, че имаше няколко човека в квартала вярващи. Пенетина, мъже и... И казах на моята съпруга за нова година, като се събрахме. Правим бабо Васил на следващия ден съм вярваш. Правим бабо Васил 15 януари, аз съм вярваш. И през много неща сме преминали. Няма да забравя един момент в моя живот, когато брата докара количкарите и беше петък, ние имахме изключение и в самата бряга от един стара загора при един брат, казваше се Ариф, живееше на Тунча 20А. И притва при детените и те се го прибрали полицията. И ни трябваше да отидем там. И като отидахме, братя каза, братя, тихичко ще пиете, тихичко ще се молим, защото полицията ме следи и да не ме приберат пак. Комунизма, атисти. И ние бяхме тихичко, молихме се тихичко, но брата, знаете ли какво направи? Събрали обувките си един книжен чувал и знаете ли къде ги се кара? При кокошките. Да не видят комшиите, че има хора, и да отидат да го докладват, пак да го прибират. Бог е верен, Бог е силен. И аз го благодаря, че през това време в голямата демокрация, голямото съживление, много от братята сигурно продават моята съпруга, моята съпруга мен. Много хора са преминали през нашето служение. 28 години аз съм събрал хора в моя дом. Ама от горната махала. Ама българи, ама американци, ама корейци, ама белгийци, ама холандци. Какви ли ще? Тогава българите не спираха. Пет деца имах, с моите деца бяха на едно легло. С моите деца е бяха. Всичко правиха. Ние нямахме библии, те казаха. Кой познава брат Вълчан от Конгресанската църква? Този човек вече брат на църквата. Когато аз посетих него дом, той ме попита откъде съм. Викам, тогава нямаше надежда. Отдолу от махалата. Виждам, че си много слаби човек, ще ми разреши да ти кажа малкия. Викам да. И всички стари вярващи там, пастори, от те момент не е кака малкия. И казва, ти ще събереш дискота, аз ще броя. И аз питам, добре, що има работа, ще работя. И почнах да събирам църквата дискота. Полихронно се с нея, защото знае, познава нещата как са. Отдавна ние се познаваме. Какво да говорим? Бог е вършил много чудеса. В моето семейство. Ако ви кажа, че повече от 1000 човека са преминали през нашето служение, няма да вярвате. Има тук пастори, дякони, които гледаха, направиха огромни, красиви сгради. И те знаят много добре. Имаше един брат Васил в едно наше събиране, когато взеха да общуват. И те му задаваха много въпроси и той. Абе, вие като много знаете им каза така, при кой служите? Те казаха при Калай. А, що при Калай, ясно знам. Това е добър проповедник, ще ме направи да бъдете добри служители. Да, но ние по това време нямахме какво да четем.
благодаря на Бог, че ме срещна с брат в Овчан. Накарам да си купя една тетрадка и да пиша от всичките Евангелия по-отделно за знамението, за чудесата, за всички тези неща, които аз трябва да науча. Да домой да израсна колко неща не преминали. И без Бог ние не можем да постигнем нищо. И затова има една песен, която казва: ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда. Уй, знай! Аз бях ти много добър спортист, но по това време. Играл съм в Сирия и комунизма съм около Македония, Югославия, тия район, Европа. И виждал съм как живее турците. Но вижте какво направи Бог от нас. И вдигна много духовно. Защото много нашите братя българи, аз участвам в една група мисионерска на роми, Румъния. Бяхте в Молдова, Румъния, Гърция, Германия, съм ходил с тях при роми. И знаете ли какво каза гръцкия пастир? Те отивали там и им казвали, че те ни обучават и ни дават и заплати. Аз до сега заплата не съм получавал от никъде. И казали, когато казахме на този пастор, той казва, как е? Ние пращаме да ограмотяват ромските пастори, да ги обучават, за да може правилно да служат Словото Божие. И ние сега точно това правим, както каза Борис. Където можем да помогнем, ще помогнем. Ще обучаваме хора. Ще им говорим истината. Ще ги водим по правия път. Стига наистина да не следва. И заплати ще даваме. И заплати ще даваме. Да, да, да. Слава на Господа. След краткото изявление, сега това, което ще каже пастор Симеон, ще чуме Божието Слово до епископ Иван Георгиев. Господ да ни благослови! След това пак ще продължиме да хванем момента да слушаме Божието Слово. Пастор Симеон, имаш 2 минути. Ще ги засичам да знаеш, да кажеш нещо. Господ да те благослови! Това е един от човеците, които сме обиколили времето, което е отделил, за да можем да достигнем до всички наши стари братя, да поговорим с тях, до всички църкви, да се обаждаме на брати и сестри, за да можем да бъдем тук днес, този ден, да отдадем слава на Господ Исус Христос. Слава на Господа! Благодаря на Бог за нашите бащи на вярата. Ние сме тук сега пред тях, защото те са причина да бъдем не тук. Те са молени за нас, да може ние да бъдем тук. Ние го почитаме, уважаваме и го обичаме безкрайно. Благодаря на Бог за вас, че Бог по ваше време ви употребяваше и то продължава. Бог да ви благослови. Залата е пълна благодарение на вас, защото ви благовествахте Северна Бог. Благодаря на Бог, виждам толкова много пастори от Ямбол, от Твърдица и от селата, откъде ли не. Нека Бог да ви благослови. И от Слина, от Твърда Надежда, слава на Бог, всички пастори тук. Това, което прави Христос, Бог го прави и чрез тази ми Бог казва Божи дар. Вие сте тук заради тази ми Бог. Амин. И аз без кака съм щастлив и радостен, че това, което ни обединява само любовта на Господа. Амин. Това, където няма деноминация, няма религия, няма нация, няма българи, цигани, няма турци, ние сме братя в Господа! Амин! Той се разнаха! Няма и от тези няма брат! Ще ще сме! Някои! На него да бъде слава! И приятели, братя, сред Господа поди да покаже нашия брат, епископ. Искам сега ще мине с законния дискус. Това, което всем ние го правим за Господа. И знам, че следващия път ние, идеята ни, това, което формираме, да бъде нещо по-голямо. Да го правим за Него. Учите ме, уважаваме всички вас, Бог да ви благостава мощно и силно за себе си. Амин. Така ще и нека да спеме една песен, че ще да бъде законен дискус. Oh,
малкото пърско това, което е на свърката на Исус, който има много жизнен.
Днес имаме скръбна врест на пастор Иван, сина му почина, но ние не се отказахме от това нещо. Продължаваме напред. Пасторе, знам, че в сърцето ти има скръб, както и на нас, но знам, че тази вечер има Бог какво да ни каже, да се помолиш за Божието Слово. Бъдете благословени, скъпи брати и сестри от Господа. Вярвам, че тази вечер всеки един, който е на това място, в неговото сърце има радост. Защо се радваме? Защото може Божият народ, братя, сестри в Господа, да бъдем на едно място и да отдадем слава на нашия Бог. Всеки един от нас служиме на един баща. И всички ние изграждаме неговото царство и ние трябва да бъдем винаги хванати ръка за ръка. Никога не трябва да заставаме против нашите брати и сестри. Никога не трябва да критикуваме нашите брати и сестри. Никога не трябва да бъдем противници на нашите брати и сестри. Но винаги да бъдем сплотени по такъв начин. И знаете ли, тази вечер сигурен съм, а че сърцето на Бога се радва. Тогава, когато вижда неговите деца, събрани на едно място, хвалещи, издигащи и отдаващи слава на всемогъщия Бог. Това е църквата Христос. Това е тялото на Христос. Защото Бог казва, царство разделено против себе си, ще расте. Така ли казва Божието Слово? Не. Царство, което застава против себе си, се разрушава. Нищо няма какво да дели. И така трябва да живеем винаги, сплотени, единни, хванати за ръка. И знаете ли какво ще се случи? Винаги ще излезем победители. Защото Бог е там, където има мир, където има единство, където има сплотяване. Бог да ви благославя всички. Наистина тази вечер сърцето ми е толкова пренаскърбено. Но това живот е така. Просто няма как. Ще помоля всички, нека да се изправим. Отче святи, Татко, тази вечер ние сме събрани Твоето свято име. Тате, ние те почитаме тази вечер. Тате, ние се покланяме пред Твоя свят и благодатен престол. Тате, ние те хвалиме тази вечер. Боже, Ти си достоен и Ти заслужаваш да бъдеш почетен и прославен. Отче, моля Ти тази вечер да помажеш и благословиш всички Твои деца, Боже, които са събрани тук на това място и тези, които ги няма, Боже. Отче, моля Ти тази вечер да помажеш и благословиш светите си, Татенце.
да продължиш и да благословиш слугите си, Боже, да дадеш дух на мъдрост на всеки един от нас и дух на откровение, Боже мой, за да може да те познаваме и да се доближаваме по-близо до Тебе, Тате. Отче, моля те в името на Исус, помогни ни да ходим пред Тебе в святост, в вярност, в богатство и посвещение, Боже. Моля те, благослови тази вечер всеки един от пасторите си, лидерите си, Боже мой, изпълнай ги, Боже мой, с духът си, води ги чрез духът си. Тате, тази вечер те моля и за словото ти, Боже мой. Нека това слово, което има да ни говориш, помогни на всеки ден от нас, ушите на сърцата ни да бъдат отворени, Боже. Сърцата ни да бъдат отворени, за да може да приемаме словото ти, Боже. Защото знаме, че в твоето слово има думи на вечен живот. Моля те, Господи, изпълни слугата си, говори чрез слугата си, Боже. Моля те, Господи, Боже, тази вечер, вижи се, скъпоценни святи души. Докосвай, помазвай, благослови децата си, Боже. Всички ние имаме нужда от Тебе, от Твоята протекция, от Твоята милост и от Твоята любов. Отче, благодарим Ти в името на Исус. Амин, Боже. Бъдете благословени, скъпи брати и сестри. Алелуя, слава Господа. Любезни, за мен е чест и привилегия да поканя сред нас епископ и Иван Георгиев. Господа те благослови. Лежи от това, че се решава с нас. Бог да те благослови. Благословен да бъде Господ Бог. За всяка Негова милост, за всяка Негова благост и за всяко Негово благословение. Скъпи души, тази вечер искам да ви кажа нещо много важно, нещо много съществено. Тази вечер, това, което искам да ви кажа, е, че всички вие сте ценни в очите на Господа. Вие сте ценни, защото не сте обикновени. Защото сте изкупили с цената на драгоценната кръв на Господ Исус Христос. Вие сте скъпоценни и ценни, защото вие сте изкупили чрез Неговата скъпа жертва, дадена на Голгота. Вие сте ценни, защото сте начертани на кората на Божието сърце и сте в длани в Неговите длани. И всеки път, като той погледне дланите си, той вижда Тебе. Тази вечер аз искам да кажа нещо и за себе си, ако нямате нещо напротив. Аз не обичам да говоря за мене си, но аз съм един от тия стареите. Бях само на 17 години, когато повярвам. 1979 година повярвах. 45, да. 45 години вече съм с вярата. Виждал съм много неща. Преживял съм много неща, но единственото нещо, което през това време ни тържеше, което ни даваше импулс да обичаме Господа, да ориентираме на Господа, да правим всичко, да претърпаваме и да носим гърди Господа, беше Неговата любов, с която Той ни възлюби. Преди говорящите казаха, да, ние сме се събирали нощно време, чакахме да се стъмни. Тогава се събирахме, обаче в тъмното, в ония времена, които ни се събираме, възсияеше силата и славата на Господа. Може да бъде тъмно от пънка, но беше светло в нашите сърца. И Господ слушаше нашите молитви. И аз му благодаря, че Той ни е държал. Преминахме през много изпитания. Брата по-вътрете знаят, за да отидеш някъде, трябваше да имаш разрешение. Ние обикновено пътуваме Харман и другаме Свиленина. Обаче трябваше да имаш открит лист. Полицията трябваше да разреши. Вижте, в това време Бог беше дал голяма мъдрост на своите деца.
всяко нещо, което се случваше, беше причината да се събираме в името на Бога. Някой брат от Марица има рожден ден и той кани и си каза, аз имам рожден ден. Ние знаем, че не отиваме на рожден ден, а отиваме да се събираме заедно, да се молим заедно и да запалваме приятелствите на локалния, да и се спасават души. Благословен да бъде Господ. Братът казаха, нямахме Библии. Аз се спомням, имах една Библия. Един ден се връщам от църквата, имаше само една църква в Ямболска област и една църква в Сливенска област. Конгрешанската и Пенисадната. Излизам от църквата и седа на спирката чакам автобуса. Додоха двама души и ме хванаха под мислите и казаха, айде идва с нас в милицията. Отидаме в милицията и началник на държавата ми каза, ти къде ходиш, бе? Ми къде бях на църква. Не, къде ще ходят, ти каза там и с района и с Тополоградска район. Вика ми, бях на църква в Каменна река. А, на църква, чуйка, в Каменна река няма църква, бе? Викам, както няма? Има такава голяма църква и аз бях на службата. Той каза, няма църква в Каменна река. Аз викам, има църква в Каменна река. И той казва, абе, ти ли ще ме кажеш, че има църква там? И само кимна така, и отзад мен ми стояха трима, четирима пазаха, тупа, по гърба ми, по главата ми, по лицето ми. И ушите ми бяха разкървавени. И началник ми вика, има ли църква в Каменна река? Викам, има. Така, излезка навънка и си помисли. Или навънка, 3 часа стоя. Стана 10 часа вечерта и аз стоя, чакам. Началника ми вика, каза се, има ли църква в Каменна река или няма? Вика, има. А вика, какво си помисли? Ей, ще те прати, вика, там, където гърми път не вали. Да знаеш. Сега погледаме и вика, слушай, момче, ще ти кажа едно нещо. Млад човек си. Имаш Библия. Чети Библията. Ко си тръгнал ти да ходиш на църква? Слушай, вкъщи се моли. Колко не искаш? Моли се! Ако искаш, умри от молитва, обаче на църква не да ходи. А той човек бил прав, бе. Наистина бил прав. В молитвата всичко умира. Умира гнева, умира гордостта, умира себелюбието. А си издига името на Господ. Бог е жив! И давайте, Той е между нас. Вижте, Бог има намерение за теб. Бог има намерение за мен. Бог има цел. Бог иска ти да бъдеш успешен. Бог иска ти да бъдеш благословен. Бог иска ти да бъдеш оня чук, който спасава камените сърца. Бог иска да бъдеш оня огън, който изгаря плавата греха. Бог иска ти да бъдеш оная вода, която напоява душата на жадния Негото Слово, за да имаш живот в този, който те слуша. Да имаш живот в този, който го приема. Но, за да стане това, ние трябва да направим няколко неща. И тази вечер желая да спрем нашите размишления върху един Божий съвет до всеки един от нас. За целата ще си послужа с една история, която ще намира в третата книга на царете, 20-та глава. Словото Божие не описва, че самарийският цар или еврейският цар от 32 царе, Венедар и още 32 царе, една огромна войска, която обезличава Самария и прати Бездо Акав и казва, ако ти не ни предадеш Самария, заклевам се, че пръста на цяла Самария няма да стигне за по една шепа за войската, която и с мен. Ако чуте, че ми Акав се оплаши, това беше най-голямото зло, това беше най-голямата опасност, която имаше Акав и цяла Самария. Той се оплаши, защото не можеш да воюва с тези войски. Той се чудеше какво да направи, беше отчаян, беше готов да даде жените си, децата си, царството си.
беше готов на всичко. Обаче в неговото отчаяние, в неговото безсилие, изведнъж пресна една светлина. Дойде една надежда. Дойде един Божи човек. Дойде един пророк и каза на Ахав. Бог рече, виждате се тая войска. Днес Господ те предава в твоите ръце. Днес Господ те предава. А какъв беше Ахав? Ахав беше най-недостойният цар, най-грешният цар, цар, който беше отхвърлен от Бога, не живееше за Бога. Жена на разрадите си Израел. Той беше издигнал от кумири. Но независимо от това, Бог имаше план за него. Бог имаше план за своя народ. Той искаше да бъдат избавени и спасени за това най-трудният момент. Той прати слово и каза, днес тая войска ще я предам в твоите ръце. И знаете ли с колко войни ти победи? Армията на 33 царе. Ако 1000 човека имаха, това са 33 хиляди. Той се опърне и каза, как ще стане това? Аз съм от толкова войска. И пророкът му каза, ще слугите на твоите областни управители. 230 и там. 230 и там. 230 и там. Срещу най-малко 33 хиляди. 232 срещу най-малко 33 хиляди. И когато изгледаха тези войници, Бордостно ни казва и областните слуги, като бяха 232 души, като биха всеки противник на войник на себе си, тогава армията на Венеда и царете да бяха с него, обърнаха град и започнаха да дагат панически. Започнаха да дагат панически. И тогава войската на Ахав победи. Ахав беше радостен, беше весел, беше щастлив и сигурно си беше край, спаси се. Победих, сега ще направя банкет, сега ще заколя овни, сега ще принеса жертви, сега ще се радвам и ще се веселя. Аз съм свободен човек, аз съм спасен човек. Точно в този момент отново Божият прогледа при него и му каза пет неща. Пет неща, които щяха да послужат за неговата промяна. Пет неща, които щяха да послужат за неговото благословение. Пет неща, които щяха да послужат той да бъде победител и Бог да бъде с него. Бог да бъде с него. Бог да бъде с него. Това е целта на Бога. Бог иска да бъде с теб. Бог иска да бъде с теб. Бог иска да бъде с теб. Той иска да бъде с нас, понеже ни каза, понеже си скъпоценен продължите ми, и аз ще въздувих с вечна любов. Въздувих ти с вечна любов. И за това продължавам да ти показвам милост. Петте неща. Божият пророк му каза, иди, укрепи се, размисли, внимавай, какво трябва да направиш. Защото след една година отново ще дойде врагът ти срещу теб. И ако ти искаш да бъдеш победител, ти трябва да ги спасиш. Какво искаш Бог да каже на Ахав? Съседно ми, иди. Иди, драги брати, сестри, думата тя не е молба. Иди е дума, която се държа в себе си заповед. Това не е молба, това е заповед. И когато четем Евангелието от Йоанна 8 глава, Бог представа пред нас тази една картина. От едната страна книжници, фарисеи, които имат себе си за най-праведните хора, за най-святите хора. От другата страна една жена, уловена в грях. На трета страна един Бог, чето сърце прилива от милост, прилива от любов. Душо, ако тая вечер ти си благословен, то е защото Бог те обича. Ако тая вечер ти си радостен, то е защото Бог те обича. Ако ти си успешен, то е защото Бог е милостив и показва блага и милости към теб. Тази жена не очакваше смърт.
Христос се обърна и каза нещо на праведните. Ако някой от вас е безгрешен, нека пръв да хвърли капък. И те се отидоха. Тогава той се обърна към жената, къде жено, осъдилите някой, не Господи. Какви бяха думите на Исус Христос? Той се обърна към нея, каза, иди си! Не, не, не беше той. Той каза, слушай сега моето момиче. Ти много постъпи много глупо. Ти постъпи много неправилно. Ти постъпи детски, сега нищо просто, че дам и ти на къл. Отиди си и се пази. Отиди и не върши тези неща. Това ли каза? Не. Той се обърна и каза, иди си и повече не съгрешавай. Това беше заповед от Бога. Иди си и повече не съгрешавай. И тая вечер той се обърна към Ахав и каза, не да ми иди си. Каза, Ахаве, ти дойде на това поле на поле като грешен човек, като недостоен човек, като човек, който нарушаваш полето ми, не изпълняваш словото ми, живееш в грях. Дойде като грешен човек, но независимо от това, аз те избавих, аз те спасих, аз те направих победител за това. Иди си, иди си, иди си, Ахаве, и повече не съгрешавай. Повече не се грешавай, защото грехът е единствената причина Бог да бъде далеч от нас. Грехът е единствената причина не да ми сълзи, да имаме скърби и страдания. Грехът е единствената причина ние да погубим и душите си. Ти трябва да помниш. Ахав трябваше да помни, че след това е платена цена. Ахав трябваше да помни, че Бог беше причината за неговата победа, че ако не беше Бог, той ще да бъде пленник, ако не беше Бог, той ще да бъде роб, ако не беше Бог, той ще да бъде слуга на Венедата. Ахав трябваше да помни кой е негов спасител и да пази сърцето си от грях. Много често ние казваме какво е грях. Да лъжиш е грях. Да убиваш е грях. Да мразиш е грях. Да наскърбиш е грях. Но това ли е? Грехът е една много широко понятна дума. И вижте сега, Бог ни казва, ако знаеш да вършиш добро и не го направиш, грях е на теб. Грях е на мен. Ахав трябваше да се научи да прави добро. Ахав трябва да се научи да живее добър живот пред Господа. Защото това ще се да му напомня, че той беше грешник, той заслужаваше смърт, но той е спасен за единствената на това, че Бог показа милост към него. Ще го дошъл. Тази вечер ти може да се дошла. Аз може да съм дошъл на това бойно поле с някакъв грях. Може да съм дошъл с омраза, с ненавист. Може да съм дошъл с лоши мисли, с лоши чувства, с лоши намерения на това бойно поле. Ако ти си дошъл, тая петен с грях. Ако аз съм дошъл, тая грях. Бог, тая петен ми заповядва и каза, иди си от това бойно поле. Аз те разбървам, аз те освобождавам, аз те изцелявам, аз те проведам. Иди си, иди си. И повече не съгрешавай. Помни твой спасител. В едно село имам две момиченца, които били големи приятели. Всичко си споделили. Само едно споделе ги разделя. Обаче един ден едното момиче каза на другото, слушай, аз повече не искам да играя с тях. Аз повече не искам да общувам с теб. Аз повече не искам да споделя с теб. И ми ти ти казал, защо? Какво съм ти направил? Защото твоята майка е много грозна. Та е най-грозната майка. Та е най-грозната жена. Никой не иска да общува да споделя с теб. И ми ти ти толкова било наскърбено. Наранено. Върна се вкъщи и майка ми дал дъще. Защо се отчаи? Защо плачеш? Защо ридаеш? Казал, майко,
Никой не иска да играе с мен. Никой не иска да споделя с мен. Никой не иска да бъде приятелка с мен. И защо? Имаме чисто погледно у майка си. Цялото лице било в рани. Лицето било изгоряло. И момичето казва, мамо, защо си толкова грозна? Виж, майките на другите са толкова красиви, толкова фитни. А ти, мамо, защо си толкова грозна? И майката, като чува тези думи, със сълзи на очи, тя е прекърнала и казала, дъще, ела, ще ти разкажа защо майка ти е толкова грозна. Когато ти беше малка, дъще, един ден аз достанем в стаята да спиш. И понеже няма кой да се гриди за теб, аз отида до магазин да купя мляко, да купя храна, да те приготвя. Но докато се върна, видях, че една голяма тълпа хора се събраха пред нашия дом. Нашия дом целият гореше, беше в огнени палци. А ти беше вътре в стаята. Ти беше вътре в твоя огън. И когато аз се приближих, никой не ме пуща, се задържиха ме. Обаче аз слушах само едно. Слушах твоите писъци. Слушах твоя глас, когато ми, мамо, горя! Мамо, горя! Ела и ме спаси! Аз отидах при младите момчета и казах, момчета, вие сте пъргави, вие сте силни, влезте в огъня. Не искам нищо, ни злато, ни сребро, ни пари, ни богатство. Спасете детето ми! Спасете детето ми! Обаче мати каза, о, не можем. Ако влезем, ние ще изгорим. Отидах при мъжете и казах, мъже, вие сте силни, вие сте яки. Моля ви, влезте в дома. Моля ви, спасете детето ми. Обаче те казаха, съжалявам. Не можем да влезем. Огън е толкова голям, че ще изгорим и ние. Аз слушам да ще само едно. Душите ми идваше твоя глас. Мамо, горя! Мамо, горя! Мамо, спасти ме! И тогава дъще, аз се хвърли в огъня, вляза в горящата стая и пипайки, аз те открих на легото. Платеща, ридаеща, вземахте, притиснете към моята гръб и излизах от огъня. И когато излизах от огъня, дъще, огънят изгоря и лицето ми, изгоря и ръцете ми, но твоите ръце, твоето лице беше запазено. Ето за това, дъще, аз съм грозна. Когато детето чуло тези думи, аз се изпърт на майка си, тя казала, мамо, ти си най-красивата майка. Мамо, ти си най-красивата майка. Няма по-красива, няма по-добра от теб. Скъпи души, това дете помни цената платена за нейното спасение. Ахав трябваше да помни кой е неговия спасител и да не допуща греха да го отдалечи и да от Бога. Тая вечер ти и аз, които сме тук на това място и се радваме, че Бог не обича, радваме се, че Господ не благословява, радваме се, че греховете ни са простени, радваме се, че имената ни са писани в книгата на живота, радваме се, че ще бъдем в неговата слава. Ни трябва да помним, че Христос плати цена за теб и за мен, че Христос премина пред огънят на човешкото отмъщение, на човешкото омраза и той понесе скърби и страдание. Когато той беше пред Пилата, те му удряха пестици, той нищо не каза, да не би да удари, да бъдеш ударен ти, да не би да бъде ударен аз, а да бъде прегърнат ти с панката на Божията любов. Махнете на Божията любов. Когато той беше там, те го съблякоха и му дадоха подгравателна дреха. Той я понесе, за може днес ти и аз от нас да бъде свалена три пъти на грех. Облечи мен и затова, защото да казва, и вече не сме страници, не сме пришълци, а сме Божи синове и Божи дъщери. Ти си Божие дете! Ти си Божие дете!
Ние сме народ и изкупени чрез драгоценната кръв на Христос и тая вече ни трябва да помним. Нашето спасение е в Него. На главата го положиха тъмен венец. Той претърпя. Кръв течеше по лицето му. За може един ден да имаш ти, да имам аз златна корона в Негото царство. Халилуя! Халилуя! За теб има корона. За мен има корона. И не знаете оная песен. Дано да стана ангел и ангел с тебе стедара на ръцете с злате венец на глава. Халилуя! Трябваше да бъде послушен. И тая вечер, времето много напреднато е сварно, много бързо да видим. Трябва да спра, друго ще продължава. Тая вечер помни, Господ ти заповядва. Дали си стар, като брат и бляд? Дали си стар, като Рабанан? Дали си млад, като ти е момчета? Тая вечер Бог ти заповядва, ако искаш да си успешен. Ако искаш да си благословен, ако искаш да си победител, ако искаш небето да бъде отворено за теб, именно да бъде записано в книгата на живота, помни, твоето спасение е изработено от Господа. И тази книга, иди си и повече не се грешавай. Ако си мразил, вече обичай. Ако си ненавиждал, вече приемай. Ако си бил кръвостан, вече прощавай. Ако си бил непокорен, бъди покорен и послуши и кажи, не моята воля, а твоята воля, Господи. Бог да ви благослови. Халилуя! Благословен да бъде Господ за Негото спасение, за това, че Той ни носи на своите рамене. Ти си на Неговите рамене, аз съм на Неговите рамене. И затова Той каза, няма да достава и няма да забравя пред всичките дни на живота ви до стръчника на века ще свърши вас. Той беше с нас. Той не държа, Той с вас и ще продължава да бъде с нас. Бог ви благослови. Благодарим за насърчителните думи и знам, че имаме още малко време, но трябва да почитаме хората. Така е писано, да почитаме по-старите. Сега ще изпеем една песен, алелуя, и ще видим това, което Бог е направил живота на другите свети. Имаме още малко време. Имайте търпение. Алелуя. Thank you.
Се е породила вътре в мен. Искам да се справят младите служители, да ги видят тук. Всички пастири, ръкоположени хора. Да се справят. Всички абсолютно. Които сте тук за сега. Дякони, проповедници, пастири. Нека да се справите. Изправете се. Изправете се да ви видим. Сега ще поканя пастор Зарка, Янко, Тошко, Чакъра, и тези, този бързавек. Васко, заповядайте за малко тук. Зарко, тръгна ли си? Тук си. Не искам да пропускам това. Искам да го направим в името на Бога. Времето ни предиска. Ангел, тук ли? Ангел, къде? Тръгна ли си? Другия? Сега, прати от вас искам в рамките на 5 минути да поздравите хората. Искаме да направим нещо за вас, старите. Затова, че в тези минути да приветствате църквата, защото времето ни притиска и много хората се тръгват, а ние не искаме да се тръгнат. Искаме това благословение да го предадем на нашите братя. В рамките на 5 минути да поздравите църквата. Слава ни Господа! Аз знам те, с които си заминаха, те 6 часа не са вечерени. Затова си заминаха. Те, с които останах, ми не си вечеряхме. Ми не сме глава. Готов сме. Ще продължаваме. Аз искам да ти дам да ми... Да да... Аз благодаря първо на Господа за тези мъже, които организираха това събитие. Това събитие среща в духа, среща с Бога. Така че, възлюбени брати и сестри, това, което сме направили ние за Господа, не че ни го направихме, това беше святия Бог да го направи. Така че ще продължаваме, няма да ни омръзне, ще продължаваме повече. Само искам да ви кажа нещо. Ако питали нашите бащи как са живели през комунизъм, ще кажат много добре. Ако питали по-назад 400 година, ще кажат много сме теглили. Ако питали нас, я как живи? Кой ще кажа ти? България, как живи? Как живи? Как живи? Има ли война в България? Има ли земетресение? Има ли наводнение? Няма! България, България за Господа. И нека да знаем всички ние сме за Господа. Така че ще продължаваме. Аз ви благославям вас, вашите църкви, вашите домове, от най-малки до най-възрастния, в името на Господа, с вечното благословение. Да бъде едно голямо! Голямо! Голямо!
Слава на Господа, бъдете благословени, първо Бог да благослови носете, превозите ви и желанието ви да достигнете до тази благодатна зала, бъдете благословени. Аз се радвам тази вечер, че съм тук помежду вас, най-вече слава на Господа. И дълбоко в мен се радва, че виждам моите по-възрастни братя. Слава на Господа, аз не се чувствам толкова стар, слава на Господа. Само на 57 съм. Слава на Господа. Има един брат по-възрастен от мене, по-дългогодишен във вярата. Аз съм от 87-та година повярвал в Бога. До ден днешен съм в Бога, благодаря на Бога, че Бог укрепява съпругата ми и мен и семейството ми. Благодаря на Бога за един твърд човек, който моят баща, приехме вярата на нашето спасение. Благодарение на този човек ние достигнахме до този момент и във вяра, и в преповедничеството, и в дяконството, и в пасторството си да служим на истинския Бог. Слава на Господа! Аз искам да споменавам само нещо, че Брашава, когато им погледна, бях само на 19-20 години, ми казал на Медадинския: брат Василе, къде си тръгнал с този млад човек? Този човек утре ще отиде на улицата, ще се напие. А следващата молитва в Ямбол, когато се молихме, Бог пророкува чрез него, че трябва да бъде в Самуило. Нефто получание в Самуило, слава на Господа. И до ден днешен съм там. Бъдете благословени. Благодаря на Бога, че умножава, умножава и все повече умножава и църквата, и хората в Самуилово. Бъдете благословени. Слава на Бога, скъпи души в Бога. Аз съм повярвал в 1968 година на 14 октомври. Наистина имаш и добри времена, и лоши дни за мен. Благодаря на Господа, че Той наистина дава силата, защото, скъпи брати и сестри, апостол Павел не насърчава Филипяни 4:13. За всичко имам сила, чрез онова, който ме ви укрепява и мен и вас. Слава да бъде на Бога! И затова наистина благодаря на живия Господ, скъпи брати и сестри, че наистина много изпитания имах в живота. И поддържаваме да имам изпитания в живота. Но искам нещо много важно да ви кажа. Не наистина на старта, как сме повярвали, но как ще завършим, слава да бъде на Бога, на финала, нека Бог да ни благослава. И за вас, скъпи брати и сестри, нека наистина да работим за Господа, докато сме млади, силни, не когато се разболяваме, тогава да викнем към Бога. Но сега е благоприятното време, сега е спасителният ден, ние да викаме към Господа. Скъпи брати и сестри, аз преди много години, когато наистина съм повярвал, имах едно служение в село Глофишево, водих там година и 8 месеца. Село Гергивис наистина между нас брат Стиван и той поддържаваше там огъня, наистина поддържаваше църквата. Там съм водил, скъпи брати и сестри, около година и 2 месеца. След това наистина, скъпи брати и сестри, наистина и до днес, наистина аз спаса стадото на живия Господ. И в нашето село, мили брати и сестри, когато сме повярвали, този брат Тошо, преди малко дето говореше, той е 87-ма година, аз 88-ма, след една година. И аз когато повярвах, нямаше млади. Аз се радвам днескашния ден за тези младежи. И нека дойде времето ние да дадем щаветата на младите, те да работят за Бога. Виждам мъже, жени, които не се насъсилни в Господа. Нека Бог да ни благослови. Благодаря на живия Господ. Само искам да се моля една кратка минута. Праведни Боже, благодаря ти за тази вечер, където сме събрани на името на нацията ни, Господи Боже мой.
не името на нашата държава, Боже мой, но на Твоето име, където дойдохме да славославаме Тебе, Господи, справедливи Боже, и благославяй тази вечер всеки един, защото ни дойдохме да приимаме, Господи, да взимаме, Татко, онова, да гледаме, Господи, Боже мой, страданието на братци, на сестраци и да бъдем всякога и винаги спомагателната Божия ръка. Нека бъде волята Ти, Боже мой. Не само да кажем, където казвам Матея 7:21. Не да кажем Господи, Господи, но да вършим волята на Бога и да чуем Божия глас всякога и винаги, за да ходим в Неговите пътища и в Неговите изявления, Татко, да бъде волята Ти. И казвам Амин. Благодаря на Господа. Казвам с Теба, че кърваме на кърт от квартала на Тема. Вижте, аз тази вече няма да издигам мене си. Ще издигам един Господ. Аз съм повярвал 90-та година. В нашето служение до сега имаме много младежи. Ама защо? Питам защо? Ние започнахме, както започна служението, ми казвам, не съм останал без хора. Винаги 150 до 200 човека. Амин! Алелуя! Но има нещо важно. Имаме сега в момента 100 деца. Имаме учител. Две поколения имаме младежи. Сега чакаме трето поколение. Ето къде е целта на Господ Исус Христос. Да създаваме ученици. Да предаваме на тези хора и те да предават на другите хора. Имаме една група благовестители, затворници, бивши наркомани, дилъри. Ходят в цяла България. Ето една причина, който Бог благослава нашата църква. В нашето служение да проповядва, ще го хранят, ще го напои и ще влизам за всичко и да пътя, да се отиде благословен. Искам да ви кажа, че ние сме една просперна църква. Не само на него хора, но сме успешни и в другите неща. Знаете ли, ние правим много милостини в църквата. Един беден народ, ние, който викат донети цигани, бедни хора помагат на бедните хора. Кога помагаме и на тупици жени. Помагаме, когато хората имат нужда, нали там да се платят с укоровките, за операциите, това го правим. И Бог ни помага. С финансови. Той е богат. Той ни дава парите. Не, ние. Ние нищо не сме. Само се молим. Благодаря ти, Господи. Сега те моля за това, което направи, брате ми. Господи, ти прибуди духът му, Господи. Дали му това желание, Господи, той да не събере. Сега те моля, благослови го. Благослови семейството и благослови, Господи, и другите братя, които, Господи, бяха с него и направиха тази идея. Господи, не само да бъде за първи път, но и още така да продължи това дело. Господи, има тези за тези младежи, Господи, да вземат нашия пример, да стоят твърдо пред Господа. Благодаря ти, Господи, в името на Исус. Слава да бъде на Господа! Слава да бъде на Господа! Колко е хубаво тази вечер да ви пратя и си три във Неговото име. Защото небесното царство се радва, слава да бъде на Господа, а да търпени. Слава да бъде на Господа. Благодаря на този Господ. Аз съм от село Гергивис. 92-та година съм повярвал, слава да бъде на Господа. Благодаря на този Господ, че когато в нашето село нямаше вярващи братя и сестри,
когато се разболя сина ми от арцест в белия гроб, това дете си нямаше спасение. Когато го прия в болеста в Пловдив, на пътя Бог свърши деянието си и слава да бъде на Господа. Павлинейката и сини го слава да бъде на Господа. Когато пристигнем в Пловдив, когато медицинската сестра подава тези документи, дизнозията на детето, аз съм чул името на доктора, доцент доктор Стоянов. И когато му каза, видя, когато каза да отидем да скараме една светка снимка, и когато видя тази снимка, защо сте били този спътника, когато няма следа от тази болест? Слава да бъде на Господа! Благодаря му от все сърце на този Господ и благодаря на този човек, който до мене, че Бог докосна него да води 5 години и служба в нашето село, слава да бъде на Господа. И сега моя дом, Корнишки дом, слава да бъде на Господа, подавам на моя внук Исус. Цялата слава в неговите ръце, слава да бъде на Господа, да ходи в стадо той, слава да бъде на Господа. Защото Бог тъй не учи, защото той жадува за Господа много. Защото силието му повярва, слава да бъде на Господа. И моя племенник също, брат Илия от Самум от Симбат, благодаря на моя Бог, че седя моя род, стана ми пред Бога един ден, цяло ще пътваме в небето пространство и Господ ще ни определи наградата. Слава да бъде на Господа! Безсилни ги бяха страшите да спрат възкръсване Христос. Амин! Който разби дерите на Сатана и който ни освободи, негови сме! Амин! Подайте цялата слава на Господа за смете! Пред вас ми от град Ямбол, епископ, брат Стефан, 77 години. Повярвах в Господа Христа. 48 години съм от вярата. Халелуя! Господ е, който сърце вижда не спешния ден. Който ни избра по име, негови сме. Матея тетърдава, апира Йоан. Покайте се! Прави направете пътете ми за Господа! Ето и не казва Божия агнес. Когото няма лукавища. Следвайте Господа! Не се обезсърчавайте! Ще дойдат болестите! Ще дойдат изпитанията! Ще дойдат трудности! Бъди свидетели за Господа! Живей за Господа! Бъдете свидетели за Господа! Само от първия пирира! Не заставайте там, къде и са събрани приспивателите, подигравателите, наслаждавайте се в закона на Господа! Получавайте се в Него закон! Ден, ден и нощен! Ще бъде като дърво при потоци води, което ще дава времето в потоци. Не и така са сте чисти виде. Те ще бъдат като пялата, която дава вятъра. Такви големини, непостоянни, няма да получат. Алелуя! Марка 16, 15 стих. Рече им днес Господ. Отидете по листието и на земята. Предповядвайте благовестието на Светвар. Който повярва и който се кръсти ще бъде спасен, който не повярва ще бъде осъден и тия знамения ще продължава повярвалите в Небреме и без това всичко възведи. На Боли ще възлагат ръце и те ще отървеят. Състрадащите ставайте, братвата нужда бъде вашата нужда, сестрата нужда бъде вашата нужда, бъдете милостиви, който Господ Бог показва милост на своя народ. Ние сме израелски народ и всички си, ние сме повярвали в Господ за Христа. Минахме през много трудности. Ние кога се молихме, тогава нямаше светлина. Ние правихме светилници. Взимаме едно кандило, слагахме олио в чиниите, в някакъв буркани, така се преподвахме. Тогава нямаше милиция, тогава си беше отрахне си.
къде са събрани, каза християните. Ние се молим и сестра Дуда, Евангелието Търново, град Ямбол, брат Шабан, брат Емер, брата Мехмед, брат Нико, брат Денчо, брат Иван Георгиев, брат Динко, ми бяхме свидетели, отдаваме цялата слава на Господа. Господе, пастер мой, няма да остана във нужда. Боже, ни пабища се не води, успокоява душата ни. Боже, ни през правите пътеки, заради името си, да, дори ако ходим и малконината на мърта тяка, няма да се оплашите от зло, неговия шъзио, неговата твяка, да не отиша на парите благословени. Айде, ме отдавам цялата слава на тази вече на Господа. Ние ще се молим от името на Господа, всичко да бъде за слава Божие, а за ваша радост. Като Твои семейство, като Твои деца Божи, тази вести, който благослови да на те часа, отново да сме свидетели, Господи Божи, отдавам и цялата слава на Тебе. Благодарим Ти за Твоите ангели, които си Ти избрал тази вечер, които бяхме свидетели, Господи Божи, укрепили във верата, Господи Божи, вярам, надежда е Бог. Всичко да бъде за слава Божие, да наша радост реди на так на чизе, коленни радости. Амин, Боже, да правя към Тиби. Алилуя. Остана ни малко време и аз ще накарам разпоредителите да наредат, да се справят първо старите братя, които са почетени на новето както. Елате, братя. Всички, които бяха почетени. Елате. Дайте столове за тях да седнат. И ще помоля всички служители да дойдат другите служители пък. Всички... Халелуя! Да правете им така. Служете столове да седнат. Седете. Седнете. Вие тази вечер наистина ще приемете. Айде, Стефане, седете. Ето така. Айде всички останали служители, моля ви елате, всички ръкоположени хора елате. Нека да се справят абсолютно всички. Елате да съм. Халелуя. Нека да се справят. Айде братя елате, които сте ръкоположени да съм. Не се притеснявайте. Петю, добре си дошъл. Може ли за малки да съм? Алелуя, елате всички. Симеоне, елате, Господа ви благослови. Елате да са. Елате. Ако искате, минете от там или тук. А, така. Елате ви. Елате да са. Елате ви. Дайте знамето ви. Петю, ти ще бъдеш човекът, който ще се моли за тях, ами. Елате. Има ли стария? Кой има тук най-стария брат? Кой е тук? Елате, ние те почитаме, уважаваме, добре се дишам. Бете, елате. Дайте знамето, бе, къде е знамето? Дайте знамената. Пишете знамената. А, така. Ще се молиме за вас. Айде някой да държи еврейското знаме. Вече? Изличе и благослови, изличе и благослови. Аз се същитам да оставям да благославям, но ще благославя, защото тук е много по-стари от мен. Въпреки, че за първи път Господ ме призвал 83-та година, но реално от 90-та година предаването на цяло живота с повечето брати се познавам. Радвам се, че бях на това събрание, но поканиха прасти, ако му покани. И пак казвам, ще се моля, щом казвам тази чест. Благодаря всички вас. Отче на славата и силата, благодарим ти, че сме събрани сега по Твоето ръководство и Твоето присъствие на това място. Сега молим Твое Святи Дух, който е изпълнил нашите сърца, който ни е извикал в различно време и на различно място. Господи, ето тук ние чухме свидетелства на хора, преминали, Господи, през трудности и заплати. Укрепи всеки един от нас, да постоим от край и всички, които са тук, Господи, млади Божи,
учител тук на това място, Дърва Весен. Благодаря ти и за нашите стареи, които положиха основата Татко на Песен. И сега се изгражда и новото поколение, което идва. И ние да благодарим Татко на Песен. Нека да продължи твоето дело, Татко на Песен. Тук на тази земя, Татко на Песен. И благодаря те. И благодаря те. Нека да бъдат помнени в това време, Татко на Песен. Нека да бъдат дървостни и спели, Татко на Песен. Не ли се струкуват на предот.